група с техни учители госпожа Пиронкова, госпожа Зайкова и Леля Рени ще изпълнят танца Кумбачеро. Аплодисменти! Cumbachero, pongo, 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 pongo cero. Хайде отново! Вижте каква пауза останаха децата! Това е типично за кубинските танци. Тук кубинците казват на здраве. Кажете сега на здраве! Така започват от начало и от начало. Да. Готови ли сте? Изчакваме кубинската музика да започне. Пляскаме докато дойде момента. Ама тези кубинци са страшна работа. Няма да се притеснявате, деца. Я да видим, ти явно не си знаеш танца, щом застана в тази поза. Така ли мислиш да чакаш? Не, отпуснете ръцете. Я в това време, докато започне кубинската музика, заедно с публиката, да тренираме за финала на днешния концерт, защото той или иначе ще дойде, нали така? Е така. Затова подредете се за начало, докато изчакаме кубинците отново да засвирят, а ние с вас да порепетираме като децата. Те са репетирали много, за да ви зарадват, сега пък вие, родители и гости, ще репетирате, за да зарадвате тях. Съгласни ли сте? Първото нещо, което трябва да изрепетираме, са аплодисментите. Как става това? Ама вие знаете чудесно, само че от мен да знаете, за да се вижда по-добре, най-добре е да вдигнем ръце над главата и да пляскаме така. Точно така. Браво, браво. Там татковците да не се подпират по дърветата, да пляскат. Виждам всичко. Така. Изрепетирахме аплодисментите. Сега следващото нещо е усмивката. Усмивката е много важна. Трябва да се заразите от децата. Най-широката усмивка с най-много зъби. Я да видя. Я да видя всички зъби. Зъбки, зъбки. Точно така. Как казваме на децата? Усмихни се с зъбки. Хайде всички ние. Значи имаме аплодисменти, имаме и зъбки. Следващото нещо, което трябва да изрепетираме, е да казваме браво. Аз ще ви помогна, Касиопе. Ободрителни викове браво. Точно така, ободрителни. Так, равномерно, ето така. Браво! Браво! Нали разбирате? Чакай сега. Нека първо да казват браво само жените от публика. Да, не децата. Жените. Не децата, само големите жени. Да чуем сега, нали? Големите на вашия клас. Майки и баби. Така, и лели. И чести. Чудесно. Мисля, че може и по-добре. Нека да им дадем втори шанс. Нека бъде по-добре. Айде втори шанс за жените. Има разлика. Има определено. Ако дадем трети шанс, може би ще го направят както трябва. Нека да видим първо как ще се представят мъжете. Разбира се, нека да видим мъжете. Мъжете, готови? Не децата, мъжете. 3-4. Тук имаме много силна дясна половина. Да, интересно. Сигурно от тази страна няма мъже. Я да Това е много интересно. Има. Я се включете и отляво. Само мъжете от лявата половина. Добре, отляво. Наше ляво, ваше дясно. Не ви разбирате. Смисъл, вие сте там в ляво, а вие сте в дясно. Така, значи от дясната половина. Заповядайте. Професоре, всичко вече е готово. Нека да започнем. Не е готово. Да съединим трите елемента. Ето, сега пак ще правим репетиция. Значи, едновременно пляскате с ръце, усмихвате се и викате браво, браво, браво. Така, значи, готови сте за финала, но искаме същото нещо на 10-та степен. Разбирате ли? Ще ви кажем кога. Сега какво беше? Докъде кубинците? Мисля, че беше Куба в черно. Кумбачеро. Така, всъщност да. Хайде да се насладим на танца. El
Браво, браво, заслужаваш си чакането. Разбира се, нима мислите, че това прекъсване беше случайно. Ние идваме в бъдещето, знаем много добре какво ще се случи. Така ще пляскате 2 пъти, още веднъж. Ето, че и последната звезда отива на мястото си. Браво, дечица! Вече имаме много звездички, но нямаме